което не искам, го споделих с отбора. Лошите неща. Надявам се, сме си взели поуки и утре да изнесем един добър матч и да спечелим. С Мораес, предполагам, че с двете ръце гласувате всичко да е окей около него, да може да го използвате живот и здраве. Всичко приключи около него, той е футболист на ЦСКА за следващите 3 години, само чакаме понеделник и вторник жълтата карта и се надявам да дойде на линия да игра. Има ли проблем с някои от футболистите след контролата с Беларус и от старите травми Трифонов? Не, всички са на линия, днес ще тренираме, групата, знаете, обявена 19 човека. Всички са, дето са в групата, са добре. Днес подписахте с още един футболист, какво е неговото функционално състояние и кога може да очакваме да го видим в групата и словенеца Халилович? Да, Денис Халилович, и той днес е футболист на ЦСКА и той днес ще бъде на тренировка с Мораш, двамата ще тренират индивидуално. Като пристигне неговата жълта карта, надявам се от понеделник и той да бъде на линия, веднага ще се включи в отбора. С Мораш, извинявайте, отнес ли е, тъй като излезе информация, че днес е подписал за 4 години по агенцията? Не, той има договор още когато пристигна тук юни месец, но днес окончателно се разрешиха нещата с неговия менеджер и уточнено вече всичко. Той ще играе в ЦСКА, това е последно и официално. За матч с тяло ще залиша? Всичко зависи от жълтата карта. Тоест, ако му дойде, може да. В клуб. Да. Значи от FIFA решиха нещата, така да кажем. Чакаме жълтата карта, да. По принцип нещата са уточнени между нас и него. Той иска да играе в ЦСКА и ще играе в ЦСКА 3 години. Като дойде жълтата карта, ще играе. Ще има ли промени от месец? Ние ще видите утре. Какво очаквате от отбора на Черноморец? Какво бихте споделил за тях? Един солиден отбор с един от най-добрите треньори последните години в България. Познаваме Димитър Димитров Херо. Там се завърна и Кишишев, бивш национал, играе дълго година в чужбина. Добър отбор, към който подхождаме с респект и уважение. Се надявам, че ще ги победим. Всички ли са здрави, имате ли някакви проблеми? Румен Трифонов имаше проблеми. Добре, всички са здрави. Платини също. Да, Платини. Платини ще тренира, да. Предишния мач много естетократично играха, сякаш играчите, особено при 2 на 0 буквално спряха. Притеснява ли нещо подобно да се повтори и утре и как ще го избегнете? Като първи мач миналия път беше много важно да победиме. Всяко начало е трудно, надявам се за напред да са по-добре нещата. Изненада ли ви неприятно това, което показа националния отбор в сряда? Не е моя работа да коментирам националния отбор, там си има треньори и ръководство. А представянето на футболисти на ЦСКА в националния отбор? Мога да коментирам представянето в ЦСКА, не искам да коментирам националния отбор и на мен няма да ми е приятно да не коментират мен, ако аз съм там. А как стоят нещата около Спас Делев? Сега пак се заговори за Висла, за такива неща, че пари... Играш на ЦСКА, мисля, да, че днеска Борисов го е казал, има 3 оферти и много питания, но нищо официално. Ако дойде официална оферта, сяда се на разговори, ако удовлетворява клуба и играча, може и да си тръгне, но за сега няма така и трябва да се съсредоточи върху ЦСКА. Така, независимо дори отбора да влезе в Лига Европа, пак ли ако офертата е добра, може да си тръгне? Говорим хипотетични неща, нека да се случат, да, ще видим. Да. Тези постоянни спекулации, че някакви отбори се интересуват от него, на него отразяват ли му се по някакъв начин? Да, мисля, че не. Той се съсредоточил върху ЦСКА. Ако стане нещо хубаво и го поиска някой добър отбор и отиде, мисля, че ще е добре за него, така че и да го мисли, и да не го мисли. Както каза тук вашите колеги, нека вкарва всеки мач по един гол, два пък. Какво искате да скриете утре от Стяло? Нищо не искам утре от Стяло. Искам утре и сме изцяло концентрирани върху утрешния мач да победим Черноморец. И след 10 часа ще мислиме за Стяло. Очаквате ли силна подкрепа от страна червената гидка в Пуш? Доста хора се тягат за пътуването. Първо очаквам утре сериозна подкрепа, да дойдат още утре да ни подкрепят и ще съм много радостен, ако това се случи и вече за Пуш, както чета навсякъде, призовавам нашите фенове. Аз знам, че те навсякъде до сега са ни подкрепяли, за което им благодарим за всички матчове. Колкото повече хора има, за нас е много по-голямо удоволствие да играме пред нашата публика.